Аз съм Божо, промених си отношението към служителите в МВР, защото тяхната работа е нашата сигурност и нашето спокойствие. Те също като нас имат своите трудности в работата, своите лични и професионални несполуки и затова трябва да ги подкрепим по един или друг начин. Много хора не познават работата на служителите в системата на МВР. Истината е, че доскоро и аз бях така. Прикрити под униформите, погледнати отстрани, те изглеждат като хора, които са много по-различни от всички останали. Всъщност истината е, че вътре в тях те са човешки същества, които имат същите потребности, същите желания, същия стремеж да бъдат щастливи. Казвам се Никола и гледам по съвсем различен начин на всички от СФС МВР, защото ги разбирам. Разбрах, че понякога служителите на МВР също плачат, че са цинични и не разбирам чувството им за хумор. Но те са до нас, до нашето семейство, да сме спокойни и сигурни ние.